малко седни да си почине на пейката, вие си играйте. Табло и шах. Пръчка ли мамо намери? Браво! Браво! Ще се качваме ли нагоре? Как, на кой е тази къща? На мене. Не е на тебе. Не е ли на баба Яга тази къща? Не. Ела при мен, тате! Аз видя малко тавана. Айде, качвай се, де. Се видя тавана коса. Добре. Това е тавана, какво го стана? Това е тавана. Значи двата цървула, които са сложили горе обувките, единия го е изкъртил някой и някой после ходил да го затваря. Еми обувки, да не знам какво е, чорапи. И някой ги е скършил едните. И друг е дошъл специално и я оправил, значи я поддържат. А, да. Да. Между прочим, ако е добре направена, е реалистична. Такъв покрив може да изкара 34 години. Нещо пак телефона ми се прецака. Що? Изключва се. И трябва да въвеждам... А той се рестартира. Да. Еми, направи си го да нямаш пин. Примахни го пина. Не, това го прави постоянно, откакто е купен. Това му е, не драм, 3-4 пъти в година се рестартира. Остави да скачи бебето. Бебето не може. Той не се И тогава защо плаче? Той сам, може би го е настъпил нещо. Настъпва ли? Айде, дай, тати. О, настъпало те. Ела, тати ще ти помогне да скачиш след малко, когато бати. Сега тати ще помогне. Айде, качвай си ти. Ти можеш ли той? Той може ли? Добре. Айде, бебе, сега ще скачиш. Чакай малко бати да скачи и тогава, защото е хлъзгаво. Чакай тази бати да скачи и ти ще се качиш, става ли? Малко тъпо е направено. Трябва да направят повече разстояние. Тъй като пълзалка малко се направи. И може нарочно заради такива като... Ето не, скачихте горе. Това ти казвам, аз виждам. Това ти казвам. Айде, качвай се сега. Айде ти. Той ще се качи, аз слушай, какво ти казвам. Айде. Не са му удобни обувките, айде, качвай се. Аз се налегло. Седна ли на пейката? Седни, мамо, нали? Не налегло ми. Добре, на леглото ти. Тате, Айде, качвай се, да. тате. Айде, да. Лази, да. Идвам. Айде, оп, айде, давай. Фани се за дупки. Идвам. Айде, давай. Айде, качвай се, хващай. Давай, нагоре дупките, нагоре, фани ръце. Не си тук. Не там, тук. Тук. Идвам. Тате. Айде, тати, държи, тати. Идвам. Да, мамо. А само държа, да не паднеш, няма да те помагам. Аз съм като осигурително въже. Няма да ти помогна да се качиш. Ръцете. Ръцете нагоре. Айде. Айде, готов си. Виж го. Айде. Мамо, готови си. Не стига, мамо. Аз идвам. И твоя приятел Стефки, мамо, иде. Аз идвам. И твоя приятел Стефанаки пристига. Аз идвам. Идвам те. Значи това не е чам. Това тия дъски според мен са акация. Чу ли? Дъските. Каква е тази пръчка? Тя махни, фърли я тази пръчка. Оставил там, не е била. Много ясно, че не е било. Дай на мама тая пръчка да не се отдавиш. Тя тая пръчка не е така място. Ехо, идвам. Тате, идвам. Идвай, мамо, идвай. Тате. Ето сега идвам на работа.